Здравейте, Добромир се казвам, съм основател на iPulse. Маргарита Стойчева. Казвам се Виктор Гусев. Сферата е имплементация на агенти с изкуствен интелект. Рекрутър съм, отбор на персонал. Началник съм на инвестиционния отдел в Инвест София. Днешното събитие ми даде нов поглед върху обслужването на клиенти и нов поглед върху различните типове хора, с които комуникираме всеки ден в личния си живот и в професионалния. Ами днес си припомних колко силна и powerful е системата на диск и как всъщност може да се прилага не само в бизнеса, но и в личния живот и как всъщност има много нюанси на начина, по който ние комуникираме и колко важно е всъщност да бъдем aware към хората, с които комуникираме на ежедневно ниво и най-вече към себе си. Научих, че трябва да умея да разчитам хората още на първа среща и ще се опитам при всяка една следваща моя среща да разбера кой от четирите типа човек съм се срещнал. Още утре ще задълбоча в различните модели на поведения и разбира се ще погледна в екипа отново кой какъв модел на поддържание има и как най-добре мога да помогна и да влияе да се чувства по-добре.